Аристократичен квартал, аристократичен апартамент. 240 квадратни метра в квартал Изток. Функционалност, която се среща доста рядко. Това е един истински дом. Още с влизането в апартамента ви представям кухненския бокс. Извинете, това е мокрото помещение. Като заговорихме за кухня, 10 линейни метра кухненски плот. Този апартамент заслужава подобна кухня. За стаите 25 квадратни метра мастер бедрум с собствена баня с тоалетна, 2 изложения, 2 тераси и 7 крилен гардероб. Запътил съм се да ви покажа една както преходна, така и непреходна стая. Home офис или четвърта спалня. И изборът е изцяло ваш. Този дом разполага с още 2 бани с тоалетни и 2 стаи. Ако искаш и ти да запалиш своя домашен уют, камината, аз, Йордан Божилов и Данира Холмс те очакваме.